Обични, скъпи колеги, гости, съграждани от Стара Загора. Ето го и нашия Пиеро в своето великолепно разнообразие. Случи се, в началото на тази година се случи това чудо, да кукленият театър в Стара Загора да стане продуцент, основен продуцент на създаването на един прекрасен куклен филм. Кукленият театър е продуцент. Как ги убедих? Ами, тъй като те са ми доста голям гръб и ми имат голяма вяра, просто споделих идеята и ме видяха колко страст имам да го направя това нещо и да вляза в така наречената нова ниша тук за българския театър, да кажем. И просто ми се довериха, тъй като аз им казах, че няма от какво да се притесняват, но в такива моменти просто се чувствам, както много странно звучи, ако спомена Чаплин, но Чаплин е бил точно по същия начин. Той е казал, няма проблем, филмът ще стане невероятен, ще има скандален успех. И тръгваш и не знаеш какво ще стане. Но вярваш ли в себе си, нещата се случват. Все още предстоят фестивали, сега вече след септември почват другата вълна от фестивали. За сега са 17 награди и 11 номинации. Номинации имам предвид, които съвпадаме в топ 3, които са останали накрая. Как приехме наградите? Ами аз все още съм в шок и не мога да проумея, че има 17 награди, нещо, което, както се казва, ми е първия опит, но пък като вложиш в сърце и душа, явно стават нещата. След около 10 минути зрителите ще видят нещо много интересно и мен ме вълнува след това да им видя погледа, очите, тъй като филма е без думи. Тъй като аз обожавам нещата без думи, както и театъра без думи, и киното затова държа да е без думи. Ще видят нещо, което според мен би ги замислило за собствения им живот. Тоест вътре има много тънки стрелички, такива, които те боцкат по душата и те карат да се замислиш за неща, които може би и ти правиш вкъщи тайно. This performance is called Ehmanhe, the mechanics of the soul, because it means in Chechen language, in the old Indians, American Indians language, it means a person of different spirits. It's because we are animating the puppet with 5 dancers. And this story, actually it's not a story, it's more a poem. It talks about a puppet that wants to feel what is breathing by himself without manipulation. You know, it's a feeling that I think that everybody in the world has, because everybody feels that it's manipulated a little bit, and everybody wants breathe by themselves. So I think that is talks about the world, actually. Много се радвам, че всички вие сте тук в нас днес, поети, журналисти, хора на духа, граждани и на Стара Загора и гости на града. Аз се казвам Гергана Димитрова и съм създател на Добрата Стара. Това е една инициатива за популяризирането и опазването на старите градски къщи в Стара Загора. За още една важна сграда ние можем да се погрижим. И то е такава сграда, която все още не съществува. Но ние много бихме искали да я има, а именно това е сградата на експерименталния център за куклено изкуство.
за който е нужно много спешно Министерството да може да реагира и да предостави нужното финансиране, за да може да има. И има една подписка в Кукления театър, която всички вие може да подпишете, защото тези хора, които са двигатели на нашата общност и правят наистина незаменими неща за нашия град, наистина заслужават този център и в крайна сметка всички ние го заслужаваме. Гери от Добрата Стара, тя е наша приятелка и всъщност ни сподели за идеята стихове с къщи за изложбата и ние решихме да й помогнем, да се включим с наша фотография, като приехме за много добра идея, много хубаво. Тъй като ние обичаме също много старите къщи, страхотно много искаме да помагаме, дори една да се съхрани, за нас е голяма победа. Може да се каже, че почти мигновено след въобще появяването на кампанията на Добрата Стара, всъщност разговаряхме с театъра и те припознаха идеята, за което съм изключително благодарна. Бих казала, че наистина е магия, защото събира толкова много разнообразни личности, които работят в културната сфера, а и не само граждани, които са будни и са ангажирани с темата. И съм истински щастлива, че те успяха да се съберат, да общуват покрай изложбата, а и тя ще продължи и вярвам това общуване ще се прехвърли в други платформи. Нека да сме Пиеро, нека да сме игриви, нека да сме радостни. Аз съм си купила билети за предстоящи представления. Освен това ми направи впечатление колко е богата съпътстващата програма. И самия израз съпътстваща програма много ми харесва. Това, че ние сме на пътя на фестивала и пътуваме от едно щастливо място към следващото. Това, че изложбата с старите къщи е на улицата, го намирам за много трогателно, понеже вече деня е по-кратък и за да прочетеш стихотворенията трябва да си светиш и някой като свети, ти се присъединяваш от неговата светлинка да прочетеш негово стихотворение. Мисля, че това е прекрасна метафора за Пиеро, за това, което се случва година след година. И не един път, не два пъти. Държавен куклен театър Стара Загора е пример за постоянство и отдаденост към мисията, която има. Приказки знаем ги все остаряли, души огладняли, голи тела на земята заспали.